Специјален поздрав од танчето за мажа си. Врбани тяхните 3 деца: Веско, Ани и Јули. Аман, аман, оф, оф, леј, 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 леу, лани, неу, неу, чавален, ромален. Отворете си ошите, ето, таја песен е од Врбан и од жена му танчето за тяхните деца. Веселин, Ани и Јули, да са на вас живи и здрави, вашите златни дечица. Вали, вали, грми, грми на принцесата. Танчето пак и върви на кралицата. Отворете си ушите, моите 3 деца. Веселин, Ани, татко и мама, много ги искаме и за нали. Красивија Јули в целиот долни, дъбник идва тая песен за наи. Хубавата танчето, кралицата на Врбан. Тя е неговия златен сейф, където изгоряха цело дъбник пав да направят нашите душмани. Леле, моите деца наимилите на света, а баща им Врбан, той е човека, който си го може, си го показва. Танчето е топа на жените в големия долни дъбник. Вали, гърми на танчето, кралицата отново и върви. Имам, Боже, 3 деца, те се родиха с късмет на тати и мама. Гордостта, всяка майка такива деца не ражда. Врбани, танчето са наи. Вървелите Јули е вълк единак, има много голяма фамилия. Душман ще ви запали, вали, гърми на танчето. Кралицата, тя е на Врбан. Гордостта и любовта, душмани, не гледайте. Врбан, не вдигайте кръвно, а пийте студена вода.